Съвет от лекар: не правете това лечение. Много хора с коремни оплаквания си правят фекален тест за инфекциозни причинители. При някои от тях се открива положителен резултат за гъбички от род Кандида. И тогава лекарите предписват противогъбични медикаменти. Но това е грешка. Лечение не е нужно. Червата на много хора са колонизирани от гъбички от род Кандида. Да, правилният термин в случая е колонизация, а не инфекция. Наличието на кандида в червата не е проблем. Не трябва да се лекува и не трябва да се проследява с контролни изследвания. Не ми ли вярвате? Ето данни от научно проучване с близо 700 здрави доброволци. При цели 83% от тях е открито чревно носителство на Candida albicans чрез PCR изследване. Тоест, при огромен процент от здравите хора се открива кандида в червата. Даже темата е един от моите мръсни трикове, с които разпознавам лекари, които не четат достатъчно. Ако лекарят изследва и лекува чревна кандидоза, то той просто не спазва и не познава научно базираните алгоритми. Медицинската онлайн енциклопедия UpToDate също казва: видовете кандида са нормална микрофлора на стомашно-чревния тракт. Изолирането на кандида от фекални култури не представлява инфекция и следователно не налага лечение. Гъбичките кандида не са причина за вашите коремни оплаквания. Ако имате такива, пишете ми. Аз съм доктор Стефан Митев, лекар-гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Пишете ми и ако имате нужда от изследванията колоноскопия и гастроскопия. Дайте палец нагоре и споделете клипа с ваши приятели. Така може да им спестите излишно лечение и да ги успокоите. До нови срещи!